Няма бе, ти пак си Няма им нищо, га. той иска тук да ще помогнем, каквото можем сега. Дете, Не се пресняй въобще. Закъснях с това такова, хворих разумце. И там забравих, че трябва да дам молба за ток. Минах се една седмица леко, върна се. Отидах при тази чайка, закъснявах се. Един ден кой стане бе? Дай да правите устъпка. Сега не сме виновани пък. ама за какво за тока? Да ти поемат тока? Да ми дадат ваучер. Ваучер, да. А ти какво викаш, че е болна? Пак не можа да разбера. Моя Ще си болна. блъска ма, пада. Главата боли? Да сложа, ма нищо няма боли мъча. Река сложа сенцата там на студията. Гарика да стана, че като падна,